На 12 май първият валхорнист на Софийската филхармония Красимир Костадинов и колегата му от симфоничния оркестър на Сао Пауло Николай Генов разкриват поетичния тембър на Валхорна в концерт с произведения на Ками и Сен-Санс и Райнхолд Глиер. Популярната сюита Арлезианката на Бизе дава допълнителен заряд на събитието за ценители. Дирижирано от Юлий Илинов. Билети на касата на зала България, Ивентим, eBay и Tickets.bg.